Представи си, че стоиш в задръстване в петък вечер. Времето върви, нервите се опъват, а в главата ти се въртят мисли като «Защо винаги на мен? Колко е несправедлив този живот?» В този момент усещаш как гневът започва да кипи вътре в теб, сякаш си чайник на котлон, който всеки миг ще избухне. Това чувство е познато на всеки, от дребни раздразнения до бурни изблици, които могат да разрушат връзки, здраве и бъдеще. И точно тук идва големият въпрос. Защо позволяваме на гнева да управлява живота ни, вместо ние да управляваме него? Истината е, че гневът не е враг. Той е сигнал. Сигнал, че нещо в нас или около нас е извън баланс. Но ако не разберем този сигнал, ако не се научим да го контролираме, той се превръща в разрушителна сила. Това видео ще те отведе на пътешествие към най-ценната битка – тази със самия себе си. И нека започнем още от първата стъпка – осъзнаването. В книгата «Монахът, който продаде своето Ферари», Робин Шарма казва: вътрешният мир започва там, където очакванията свършват. Тази мисъл е като камбана за събуждане. Много често гневът ни е резултат именно от нереалистични очаквания. Към другите, към обстоятелствата, дори към самите себе си. Когато очакваме светът да се движи по нашите правила, а той не го прави, вътре в нас се натрупва разочарование. А разочарованието е първата искра, която може да подпали пламъка на гнева. Нека дадем пример. Иван е млад мъж, който работи в корпоративна среда. Той е амбициозен, иска да се издигне бързо и очаква колегите му да мислят и действат със същата отдаденост. Но един ден негов колега закъснява с важен доклад, а това спира целия проект. Иван кипва, започва да крещи, а в края на деня усеща болка в гърдите и главоболие. Гневът му не е решил проблема, само е влошил атмосферата и е навредил на собственото му здраве. Тук е първият ключ – да осъзнаем, че светът няма да бъде такъв, какъвто искаме. Ние не можем да контролираме действията на другите, задръстванията по пътя или промените в икономиката. Единственото, което можем да контролираме, е собствената си реакция. Стоиците, философи като Сенека и Марк Аврели, често казват, че не събитията, а нашата интерпретация на събитията ни причинява болка. Марк Аврели пише в размишления: ако си разстроен от нещо отвън, болката не идва от самото нещо, а от твоята преценка за него. Това е, може би, най-дълбокият урок за всеки човек, който иска да овладее гнева си. Но как да приложим това в реалността? Да, хубаво е да четем философски цитати, но когато някой те засече на пътя или когато шефът ти крещи, в главата ти не изкачат мъдрости, а кръвното налягане. Ето тук идват практиките. Една от най-мощните техники е техниката на паузата. Когато усетиш, че гневът те залива, спри. Буквално си дай няколко секунди, вдишай дълбоко и преброй до 5. Това може да изглежда банално, но науката доказва, че тези секунди са достатъчни, за да се активира префронталната кора на мозъка, частта, която отговаря за рационалното мислене, и да се успокои амигдалата, която е центърът на емоциите и паниката. Ето още един пример. Мария е майка на 2 малки деца. Те често се карат и викат у дома. Преди тя избухвала, крещяла и наказвала, но това водело само до още повече хаос. След като започнала да практикува техниката на паузата, нещата се променили. Когато децата се карат, тя първо вдишва дълбоко, изчаква няколко секунди и тогава говори. Резултатът е, че думите ѝ се чуват повече, а атмосферата у дома става по-спокойна. Защо това работи? Защото когато сме гневни, ние действаме като животни, инстинктивно, без мисъл. А когато вкараме пауза, даваме шанс на разума да се включи. Тази малка промяна е първата крачка към истинския контрол. Но пътят към вътрешния мир не е само техника. Той е начин на живот. Ако ден след ден живееш в стрес, ако се обграждаш с негативни хора, ако постоянно поглъщаш новини, които те плашат и ядосват, няма техника на света, която да те спаси. Затова в основата на контрола над гнева е изграждането на среда и навици, които подхранват спокойствието. Това включва медитация, спорт, време в природата, четене на книги, които вдъхновяват. Запомни, вътрешният мир не е нещо, което намираш изведнъж. Той е резултат от ежедневни избори. Ако всяка сутрин отделяш дори 10 минути за дишане или медитация, ще усетиш как реакциите ти се променят. Ако започнеш да пишеш дневник, в който записваш какво те е ядосало и как би могъл да реагираш по-добре, ще видиш как постепенно ставаш господар на емоциите си, а не техен роб.
Нека завършим тази първа част с една полка от дзен традицията. Един ученик попитал учителя си: „Учителю, как да стана спокоен като теб?“ Учителят му отговорил: „Когато седя, седя. Когато ям, ям. Когато ходя, ходя.“ Ученикът се учудил: „Но и аз правя същото. Каква е разликата?“ Учителят отвърнал: „Не. Когато седиш, ти вече мислиш за това, което ще ядеш. Когато ядеш, мислиш за това, което ще вършиш после. Когато ходиш, мислиш за това, къде ще стигнеш. Аз правя всяко нещо с пълно присъствие.“ И може би точно това е първата тайна на вътрешния мир – присъствието. Гневът често идва, защото умът ни е в миналото или в бъдещето. Но ако се научим да бъдем тук и сега, ще видим, че няма от какво да се гневим. Гневът е като огън. Ако го контролираш, можеш да запалиш с него огнище, което да те стопли и да приготви храната ти. Но ако го оставиш без надзор, той може да изпепели целият ти дом. В тази част ще говорим за последиците на неконтролирания гняв. Как той се отразява на тялото, на връзките ни с хората и на целия ни живот. Ще разберем и защо овладяването му е въпрос не просто на спокойствие, а на оцеляване. Започваме от най-очевидното – здравето. Медицина отдавна доказва, че хроничният гняв е една от основните причини за високо кръвно налягане, сърдечно-съдови заболявания, язви, проблеми с съня и дори отслабена имунна система. Всеки път, когато се ядосаш, тялото ти влиза в режим «бий се или бягай». Сърцето започва да бие по-бързо, адреналинът и кортизолът скачат, кръвното налягане се повишава. Това е полезно, ако си в опасна ситуация, например, ако куче те напада и трябва да избягаш. Но ако тази реакция се случва по 10 пъти на ден заради трафик, работа или дребни спорове, тялото ти живее в постоянен стрес. И този стрес изяжда здравето ти отвътре. Представи си Петър, 45-годишен мъж, успешен в бизнеса, но известен с избухливия си характер. Всеки ден той се ядосва на подчинените си, на жена си, дори на телевизионните новини. В началото това изглежда като силен характер, но с годините последствията идват. Сърдечни болки, хапчета за кръвно, безсъние. Накрая лекарят му казва: „Ако не промениш начина, по който се справяш с гнева, няма да доживееш до пенсия.“ В този момент Петър разбира, че гневът му е като бомба с закъснител. И за съжаление, много хора разбират това твърде късно. Но освен върху здравето, гневът оставя белези и върху връзките ни с хората. Никой не иска да бъде близо до човек, който избухва за най-малкото. Да, може да го търпят известно време, особено ако е шеф или родител, но дългосрочно гневът разрушава доверието. Когато често се караш на някого, той започва да те избягва. Ако непрекъснато викаш на партньора си, връзката ви се пропуква. Ако крещиш на децата си, те израстват с чувство на страх и несигурност. Ще ти дам един реален пример от семейството на приятел. Баща му беше много избухлив. Винаги се връщаше от работа напрегнат и всяка дреболия го вбесяваше. Разлята чаша, шумна телевизия, дори ако някой просто не му отговори веднага. Децата му, моят приятел и брат му, израснаха в постоянен страх да не ядосат баща си. Когато пораснаха, единият стана много затворен и избягваше конфликти, а другият също толкова избухлив като копие на баща си. Виждаш ли как един неконтролиран гняв се предава като наследство? Това е тежест, която следва поколенията. Сега искам да се замислиш за един въпрос. Кога за последно каза или направи нещо в гняв, за което после съжаляваше? Може да е било крясък към близък човек, обида, която не си искал да кажеш, или решение, взето на емоции. Гневът е като буря. Идва бързо, но след нея често остават разрушения, които отнема години да поправиш. Но да не мислиш, че гневът е само негативен. Както казахме, той е сигнал. Ако го използваме правилно, той може да бъде гориво за промяна. Гневът срещу несправедливостта е карал хората да излизат на улицата и да се борят за права. Гневът срещу собствените грешки е карал хората да се развиват и да стават по-добри. Въпросът е, управляваш ли го или той управлява теб? И тук идват първите стъпки, които можем да приложим в ежедневието. Стъпка 1. Води дневник на гнева си. Звучи странно, но е изключително полезно. Записвай ситуации, в които се ядосваш. Какво се е случило? Как си реагирал? Как си се чувствал след това? Когато видиш всичко на хартия, ще забележиш модели. Може би се ядосваш най-много, когато си гладен. Или когато говориш с конкретен човек. Или вечер, когато си уморен. Познаването на тези модели ти дава сила.
можеш да предвиждаш гнева си и да се подготвяш за него. Стъпка 2. Физическо освобождаване на напрежението. Гневът е енергия и ако я държиш в себе си, тя те разрушава. Но ако я изразходваш по здравословен начин, тя може да се превърне в сила. Спортът е най-доброто средство. Бягане, фитнес, бокс, дори просто бърза разходка. Много хора споделят, че след като излязат да потичат, проблемът вече не им изглежда толкова голям. Стъпка 3. Разговор вместо експлозия. Често зад гнева стои нещо по-дълбоко. Болка, чувство на несправедливост, умора. Ако вместо да крещиш кажеш «чувствам се разочарован, защото» или «боли ме когато», ще откриеш, че хората те чуват по-добре. Това не е слабост, това е сила. Силата да изразиш емоциите си по начин, който гради, а не руши. Стъпка 4. Практикувай благодарност. Да, точно благодарност. Гневът често идва, защото се фокусираме върху това, което ни липсва или което не е наред. Ако всеки ден отделяш време да си припомниш 3 неща, за които си благодарен, мозъкът ти постепенно започва да вижда повече положителното, отколкото отрицателното. В тази част исках да ти покажа, че гневът не е просто лоша емоция. Той е комплексен феномен, който може да разруши здравето ти, връзките ти и живота ти, ако го оставиш без контрол. Но ако се научиш да го наблюдаваш, да го изразяваш по здравословен начин и да го трансформираш, тогава гневът става съюзник. Следващата част ще навлезе още по-дълбоко. Ще видим как духовните практики като медитация, дишане и внимателност могат да бъдат мощно оръжие срещу гнева и как да ги вградим в ежедневието си, дори ако никога не сме медитирали преди. Много хора смятат, че спокойствието е някакво вродено качество, или си роден с него, или не. Но истината е, че вътрешният мир е умение. И както всяко умение, то може да се развива, тренира и усъвършенства. В тази част ще говорим за духовните и практическите инструменти, които могат да ти помогнат да овладееш гнева и да намериш баланс, дори когато светът около теб е хаотичен. Нека започнем с едно просто, но изключително силно средство – дишането. Звучи банално, нали? Но нека ти обясня. Когато се ядосаш, тялото ти влиза в режим на стрес. Дишането ти става очестено, плитко, сърцето ти ускорява в ритъма си. Ако в този момент просто спреш и започнеш да дишаш дълбоко, вдишваш през носа за 4 секунди, задържаш за 2 секунди, издишваш бавно през устата за 6 секунди, сигнализираш на нервната си система – няма опасност, можеш да се успокоиш. Научно доказано е, че контролираното дишане активира парасимпатиковата нервна система, тази част от организма, която отговаря за почивката и възстановяването. 1 минута такова дишане може да промени цялото ти състояние. Има една история за японски самурай, който бил известен с невероятното си самообладание. Веднъж ученик го попитал: «Учителю, как успяваш да не се ядосваш?» Самураят отговорил: «Всеки път, когато усетя гнева в себе си, броя до 10 на ум, като дишам дълбоко. Ако и след това още искам да действам, тогава действам, но 9 от 10 пъти желанието да избухна вече е изчезнало». Виждаш ли, дори най-силните войни са използвали дишането като оръжие срещу гнева. Вторият инструмент е медитацията. Много хора си представят медитацията като седене с кръстосани крака и мантри. Но тя може да бъде далеч по-проста и практична. Медитацията е умението да насочиш вниманието си към настоящия момент, вместо да бъдеш пленник на мислите си. Ако, например, си ядосан, можеш да седнеш за 5 минути, да затвориш очи и просто да наблюдаваш дъха си, вдишване, издишване. Когато мислите за това кой те е ядосал дойдат, просто ги оставяш да отминат, без да ги следваш. Това е като да седиш край път и да гледаш как колите минават. Не скачаш в тях, просто ги наблюдаваш. Колкото повече практикуваш това, толкова по-малко власт ще има гневът над теб, защото ще започнеш да разбираш, ти не си гневът, ти си наблюдателят. Трети инструмент – внимателността в ежедневието, или както я наричат – mindfulness. Тя означава да си присъстваш в това, което правиш, да ядеш бавно и съзнателно, вместо да поглъщаш храната набързо, да се разхождаш и да усещаш стъпките си, въздуха, звуците, вместо да въртиш проблемите си в главата. Внимателността е като антидот на гнева, защото той често идва от миналото, той ме обиди вчера, или от бъдещето. Ако не стане както искам, ще поудея, но когато си тук и сега, тези мисли губят силата си. Нека ти разкажа една малка история.
В будистки манастир млад монах се оплакал на своя учител. Учителю, не мога да медитирам. Всеки път, когато седна, се ядосвам на себе си, че не мога да се съсредоточа. Учителят се усмихнал и казал: ако се ядосваш, бъди ядосан съзнателно. Усети как гневът минава през теб. Не го съди. Просто го наблюдавай. След време монахът разбрал, че самото наблюдение е достатъчно, за да се разтвори гневът. Това е силата на присъствието. Четвърти инструмент – духовни практики и благодарност. Не е нужно да си религиозен, за да се възползваш. Благодарността е практика, която променя мозъка. Изследвания показват, че хора, които всеки ден си записват по 3 неща, за които са благодарни, имат по-ниски нива на стрес, повече щастие и по-малко гняв. Защо? Защото благодарността е като прожектор, който насочва светлината към хубавото в живота ти, вместо към проблемите. Искам да те предизвикам. Още тази вечер, преди да си легнеш, запиши 3 неща, за които си благодарен. Може да са малки – вкусното кафе сутрин, усмивката на колега, топлия душ. Ако правиш това всеки ден в продължение на месец, ще усетиш промяна. Ще забележиш, че по-трудно избухваш, защото умът ти вече е трениран да вижда позитивното. Пети инструмент – телесна осъзнатост. Когато се ядосваш, гневът първо се проявява в тялото. Напрежение в челюстта, стегнати рамене, свито стомахче. Ако в тези моменти се научиш да забелязваш тялото си и да отпускаш тези зони, ще прекъснеш веригата на гнева преди да избухне. Следващия път, когато усетиш, че се ядосваш, просто отпусни раменете си, поеми дълбоко въздух и кажи: добре, виждам те, гняв. Самото признаване вече намалява силата му. И накрая средата ти. Колкото и да се упражняваш, ако се заобикаляш с хора, които постоянно крещат, критикуват и внасят напрежение, ще ти бъде по-трудно. Важно е да създадеш около себе си среда, която подкрепя спокойствието ти. Това не значи да избягаш от проблемите, а да избираш хора и места, които те зареждат, вместо да те изтощават. Всички тези инструменти – дишането, медитацията, внимателността, благодарността, телесната осъзнатост и подходящата среда – са като комплект оръжия срещу гнева. Те не премахват напълно тази емоция. И това е добре, защото гневът има своя роля, но те ти дават контрол. Вместо да бъдеш роб на гнева си, ставаш негов господар. В следващата част ще разгледаме конкретни стратегии за ежедневието. Как да реагираш в момент на избухване, как да разговаряш с хора, които те провокират, и как да превърнеш всяка трудна ситуация в шанс да изградиш вътрешен мир. Ако до тук говорихме за основите на вътрешния мир и за инструментите, които можеш да използваш, то сега е време да влезем в още по-практично измерение – ежедневните стратегии, които ще ти помогнат да контролираш гнева, да живееш по-съзнателно и да бъдеш по-малко уязвим към провокации. Защото истината е следната. Можеш да знаеш всички теории и практики, но ако не ги прилагаш в реалния живот, когато закъсняваш за работа, когато колегата ти те ядосва, когато някой шофьор те засече, всичко остава просто теория. Нека започнем с първата стратегия – паузата преди реакция. Представи си, че си на работа. Колега казва нещо, което те обижда, или те кара да се почувстваш подценен. В нормална ситуация ти веднага ще реагираш. Ще отвърнеш, ще повишиш тон, ще спориш. Но ако си тренирал умението да спираш за миг, да вдишаш и да си дадеш 3 секунди, тогава вече можеш да избереш реакцията си. Това е като да имаш дистанционно за собствения си живот. Паузата ти дава контрол. Хората често мислят, че свободата е да правиш каквото искаш. Но истинската свобода е да можеш да избираш как да реагираш. И ако развиеш това умение, ще забележиш, че много конфликти изобщо няма да се случат. Втора стратегия. Задавай въпроси вместо да обвиняваш. Например, защо закъсня? Звучи обвинително. Но ако попиташ, имаше ли нещо, което те задържа, вече се отваряш за разговор вместо за спор. Когато някой те ядосва, опитай да отговориш с въпрос вместо с нападка. Това е малка промяна, която обаче разрушава механизма на гнева. Защото гневът се храни с обвинение. Ако няма обвинение, той няма върху какво да се гради. Трета стратегия – отстъпване. Без да се предаваш. Понякога е по-добре да спреш спора и да кажеш «Добре, нека говорим за това по-късно, когато и двамата сме спокойни». Това не е слабост, а сила. Защото в този момент ти си избрал да запазиш спокойствието си, вместо да се хвърлиш в безсмислена битка. Колко често си влизал в спор,
който после си осъзнал, че е бил напълно ненужен. А ако беше просто отложил разговора, щеше да спестиш много енергия. Четвърта стратегия – смяна на перспективата. Опитай се да видиш ситуацията от гледната точка на другия. Често хората не ни обиждат умишлено, а защото самите те са под стрес, ядосани или наранени. Ако се научиш да питаш себе си, какво ли преживява той, че се държи така, ще откриеш, че съчувствието е силен противник на гнева. Може би онзи шофьор, който те засече, бърза към болницата при близък човек. Може би колегата, който те прекъсва постоянно, е несигурен и се страхува да не изглежда глупав. Ако смениш перспективата, гневът се стопява. Пета стратегия – създаване на ритуали за спокойствие. В ежедневието си имаме ритуали за всичко. Кафе сутрин, проверка на телефона, телевизия вечер. Но малцина имат ритуали за вътрешен мир. А това е ключово. Например, можеш да започваш деня си с 5 минути дълбоко дишане. Или да си създадеш навик да пишеш по едно изречение вечер. Днес съм благодарен за... Може да имаш и малък предмет, гривна, камък или медальон, който да държиш в ръка, когато искаш да се успокоиш. Тези малки ритуали действат като котви, които те връщат към центъра ти. Шеста стратегия – физическо разреждане на напрежението. Гневът е енергия. Ако не я изразиш по здравословен начин, тя се натрупва и избухва. Ето защо спортът, разходките, танците или дори просто бързо изкачване на стълбите са толкова полезни. Когато се движиш, освобождаваш напрежението, преди то да се превърне в конфликт. Един мой познат, който често се ядосваше, започна да тича всяка сутрин. След няколко месеца жена му каза: „Не знам какво правиш, но откакто тичаш, вкъщи е по-спокойно.“ Ето колко прости и ефективни могат да бъдат решенията. Седма стратегия – самонаблюдение чрез дневник. Ако записваш моментите, в които си се ядосал, какво се е случило, как си реагирал, какво можеше да направиш различно, постепенно ще започнеш да виждаш модели. Например, може да откриеш, че се ядосваш повече, когато не си спал добре, или че един и същи човек винаги успява да те провокира. Тези открития ти дават сила, защото вече можеш да се подготвиш. Осма стратегия – намаляване на стимулите. В съвременния свят сме залети от шум, новини, социални мрежи, реклами. Всичко това натоварва нервната система и я прави по-реактивна. Ако редовно се чувстваш напрегнат и избухлив, може би проблемът не е в теб, а в количеството стимули, които приемаш. Опитай да ограничиш времето в социалните мрежи, да изключиш известията, да имаш часове без телефон. Колкото по-малко шум има в живота ти, толкова по-спокойно ще бъде съзнанието ти. Девета стратегия – умението да се оттеглиш. Това е може би най-простото и най-силното оръжие. Ако ситуацията е твърде напрегната и усещаш, че ще избухнеш, просто си тръгни. Излез от стаята, отиди на разходка, измий си лицето. Не е нужно да спечелиш всеки спор. Истинската победа е да запазиш мира си. Искам да ти дам и едно упражнение, което можеш да започнеш още днес. Избери си една ситуация, която често те ядосва. Например, трафикът. Следващия път, когато си в задръстване, вместо да се дразниш, използвай го като тренировка. Пусни си тиха музика, дишай дълбоко и наблюдавай реакциите си. Вместо да гледаш на това като на наказание, виж го като възможност да практикуваш спокойствие. Няма да ти кажа, че е лесно, но ще ти кажа нещо по-важно. Това е навик. Колкото повече тренираш тези стратегии, толкова по-естествено ще ти става да избираш спокойствието пред гнева. В началото ще се усещаш, че си принуден да се контролираш, но след време ще забележиш, че реакциите ти сами започват да се променят. Това е като да учиш нов език. В началото превеждаш дума по дума, после започваш да мислиш на този език. Така е и с вътрешния мир. В началото го практикуваш съзнателно, а после той става част от теб. В следващата част ще говорим за дълбоките вътрешни причини за гнева. Защо някои хора избухват по-често, как детството, травмите и натрупаните емоции влияят на реакциите ни и най-важното, как можем да излекуваме тези вътрешни рани, за да не позволяваме на гнева да управлява живота ни. Стигнахме до една от най-дълбоките и трудни за разглеждане теми – вътрешните причини за гнева. Защото гневът никога не е просто резултат от сегашната ситуация. Той е като айсберг. Виждаш само върха му, моментната реакция. Но под повърхността се крие огромна маса от спомени, страхове, болки и нерешени вътрешни конфликти.
Ако искаш истински да се освободиш от разрушителната сила на гнева, трябва да слезеш надолу и да разбереш какво го подхранва. Само тогава можеш да го управляваш, вместо той да управлява теб. Първо, нека си дадем сметка, че гневът често е маска. Той прикрива други по-дълбоки чувства – обида, вина, несигурност, страх. Представи си дете, което се чувства пренебрегнато от родителите си. То не знае как да изрази тъгата си, затова крещи, тропа и хвърля играчките си. Това е гняв, но зад него стои болка от липсата на внимание. Същото е и при възрастните. Колега, който вика в офиса, може би всъщност се страхува, че не е достатъчно добър и че ще изгуби работата си. Човек, който обижда партньора си, може би носи в себе си рани от миналото и не знае друг начин да поиска любов. Ето защо е толкова важно да се научим да разпознаваме истинската емоция зад гнева. Попитай себе си, какво всъщност чувствам в този момент? Обиден ли съм? Уплашен ли съм? Чувствам ли се пренебрегнат? Ако се научиш да назоваваш емоциите си, ще откриеш, че гневът губи силата си. Той вече не е сляп огън, а сигнална лампа, която ти показва, че вътре има нещо по-дълбоко за решаване. Много от тези вътрешни причини идват от детството. Ако като дете си бил често критикуван, може да реагираш остро на всяка забележка, дори когато е добронамерена. Ако си израснал в семейство, където хората са крещели, ти може да вярваш, че това е нормалният начин за изразяване на емоции. Ако пък си бил игнориран, може да избухваш всеки път, когато някой не ти обръща внимание. Това не означава, че си осъден да повтаряш тези модели цял живот, но означава, че трябва да ги разпознаеш, за да започнеш да ги променяш. Една мощна практика за изцеление е разговорът с вътрешното дете. Звучи може би странно, но е изключително освобождаващо. Представи си, че срещаш себе си като дете. Уплашено, ядосано, тъжно. Какво би му казал? Може би разбирам те. Не си виновен. Достоен си за любов. Тези думи, които тогава не си чул, можеш да си ги дадеш сам сега. Това намалява тежестта на миналото и прави реакциите ти по-малко бурни в настоящето. Друг дълбок източник на гняв е неизразената болка. Много хора са научени да преглъщат емоциите си, да не показват слабост. Но задържаната емоция не изчезва. Тя се натрупва и накрая избухва като гняв. Ето защо е толкова важно да си намериш безопасни начини за изразяване, чрез писане, изкуство, разговор с приятел, терапия. Когато изразиш болката, гневът губи горивото си. Има и още нещо – несправедливостта. Често избухваме, защото усещаме, че сме третирани нечестно. Но нека си дадем сметка – светът рядко е справедлив. Ако очакваме винаги справедливост, ще се разочароваме непрекъснато. Истинската сила идва, когато приемем, че не можем да контролираме всичко, но можем да изберем реакцията си. Вместо да питаме «Защо на мен?», можем да питаме «Какво мога да направя сега, за да се справя по-добре?». Това променя фокуса от жертва към създател. Искам да ти дам едно упражнение, което е силно, но и предизвикателно. Пиши писмо на гнева си. Представи си, че гневът е човек и му кажи всичко. Какво ти причинява, как ти е помогнал, кога те е защитил, но и как ти е навредил. Напиши му, че вече няма да му позволяваш да управлява живота ти. Това писмо не е за изпращане, то е за освобождаване. Когато извадиш всичко на хартия, ще усетиш облегчение. Освен детството и болката, гневът често е свързан и с неудовлетворени нужди. Всеки човек има нужда от признание, уважение, любов, сигурност. Когато тези нужди не са удовлетворени, ние реагираме с гняв. Например, ако не получаваме внимание от партньора си, можем да започнем да се караме за дреболии. Истинският проблем обаче е нуждата от внимание, а не това, че чините не са измити. Ако се научиш да разпознаваш нуждите си и да ги изразяваш ясно, имам нужда от повече време с теб, вместо ти никога не си вкъщи, ще намалиш гнева значително. Има и духовен аспект. Гневът като учител. Понякога той ни показва къде имаме най-голямо поле за израстване. Ако се ядосваш често в трафика, може би трябва да развиеш търпение. Ако избухваш в отношенията си, може би имаш да се учиш на доверие. Ако се дразниш от критика, може би трябва да укрепиш самочувствието си. В този смисъл гневът не е враг, а сигнал. Той сочи къде имаш най-голяма нужда от промяна. Но тук идва и най-важното. Прошката. Няма по-силен начин да освободиш гнева си от това да простиш на другите и на себе си. Това не означава да одобриш грешките или обидите.
Прошката е избор да не носиш тежестта повече. Да кажеш да, това се случи, беше болезнено, но аз избирам да не живея с тази болка. Много хора държат гнева си години наред, мислейки, че така наказват другия. Но истината е, че наказват себе си. Прошката е подарък, който даваш първо на себе си. В този дълъг процес има и един ключов момент – себеприемането. Много от нас се ядосват на себе си за грешки, за пропуснати възможности, за думи, които не са казали или които са казали. Този вътрешен гняв е най-тежкият. За да се освободиш, трябва да си позволиш да бъдеш човек. Да признаеш, че си несъвършен, че грешиш, но че въпреки това заслужаваш любов и уважение. Себеприемането е най-голямата крачка към вътрешния мир. И така, когато погледнем гнева в дълбочина, виждаме, че той е като корен, който се храни от миналото, от болките, от неудовлетворените нужди. Но ако започнеш да го изследваш, да го разбираш и да лекуваш тези корени, постепенно ще видиш, че дървото на гнева изсъхва. На негово място може да поръсне нещо друго – състрадание, мъдрост, сила. Последната част ще говорим за финалното изграждане на новия ти живот. Как да интегрираш всичко, което научи в ежедневието си, как да създадеш система, която те поддържа спокоен и устойчив, и как да превърнеш вътрешния мир в твой постоянен спътник, а не в случайна случка. Стигнахме до последната стъпка. И тя не е просто завършек, а началото на нов начин на живот. Вътрешният мир не е нещо, което постигаш веднъж и завинаги. То е практика, избор, който правиш всеки ден. Но добрата новина е, че когато разбереш механизмите на гнева и научиш инструментите за справяне, вече не си безпомощен. Сега имаш контрол. Не върху света, не върху другите хора, а върху себе си. А това е истинската свобода. Нека съберем всичко, което извървяхме. В първите части говорихме за това как гневът се ражда. От биологията ни, от адреналина, от автоматичните реакции. После се научихме да забавяме момента, да си даваме пространство и време, за да не избухнем. После влязохме навътре, в нашите корени, в болките, в детските травми, в нуждите, които стоят зад гнева. И разбрахме, че истинското освобождаване идва не от потискане, а от разбиране. Сега е моментът да изградиш система за вътрешен мир, която да те подкрепя всеки ден. Как изглежда тя? Първо започва с сутрешен ритуал. Не е нужно да е сложен. Може да е 5 минути дълбоко дишане, малка благодарност за деня, кратка разходка без телефон. Важно е да започнеш деня не в хаос, а в спокойствие. Това задава тон за всичко останало. Второ, през деня използвай малки спирачки. Това са онези моменти, когато усещаш, че напрежението се покачва. Вместо да го игнорираш, спри. Поеми дълбоко въздух, преброй до 5, задай си въпроса. Какво наистина чувствам? И как искам да реагирам? Тези малки спирачки правят чудеса. Трето, изграждай емоционална хигиена. Точно както мием зъбите си всеки ден, трябва да се грижим и за емоциите си. Вечер можеш да пишеш в дневник какво те ядоса, как реагира, какво би направил различно. Това не е само крилсрика, а учене. С времето ще видиш, че реакциите ти стават по-зрели и по-спокойни. Четвърто, избирай средата си. Ако около теб има хора, които постоянно са негативни и агресивни, ти няма как да останеш спокоен. Не можеш да контролираш всички, но можеш да избираш колко време прекарваш с тях и доколко им позволяваш да влияят на емоциите ти. Търси хора, които излъчват спокойствие, мъдрост, радост. Тяхното присъствие ще ти помага. Пето, не забравяй за тялото си. Физическото здраве и емоциите са свързани. Ако си недоспал, изнервен или обездвижен, гневът ще избухва по-лесно. Грижи се за съня си, за храната, за движението. Това е твоята основа. И накрая, живей със съзнанието, че изборът е твой. Светът винаги ще има предизвикателства. Ще има трафик, несправедливости, критики, конфликти, но ти можеш да избираш дали да реагираш с гняв или с спокойствие. Това е най-голямата ти сила. Помни, гневът не е враг, той е сигнал. Но когато започнеш да чуваш този сигнал и да отговаряш зряло, ти вече не си роб на гнева. Ти си господар на себе си. А човек, който владее себе си, е по-силен от този, който владее целия свят. Сега изборът е твой. Можеш да оставиш живота си да бъде управляван от импулси и избухвания. Или можеш да избереш пътя на вътрешния мир, пътя на осъзнатостта, пътя на свободата. Вярвай ми, когато направиш тази крачка, няма връщане назад. Защото вкусиш ли веднъж истинското спокойствие, никога повече няма да искаш да живееш в буря.